Защо едни и същи юристи гастролират в обществените поръчки на няколко театъра? През 2024 и 2025 година няколко културни институции наемат баща и син юристи, за да подготвят обществените им поръчки. Иван и Кристиян Сотирови участват и в подбора на фирмите участници. Това случайно съвпадение събуди интереса ни, след като установихме, че едни и същи фирми печелят поръчки за ремонти и авторски надзор, в които участват двамата юристи. Ако Иван Сотиров ви изглежда познат, може би защото сте го гледали като съдия в предаването "Съдебен спор". В същото време той или синът му работят и за Драматичен театър Ловеч, Драматично-куклен театър Плевен, Малък градски театър Зад канала, Италианския лицей и във всички обществени поръчки на Сатиричен театър през 2024 и 2025 година. Друго съвпадение е, че Иван Сотиров споделя един и същи адрес в София с офисите на две от фирмите, които печелят поръчки на споменатите институции. Също случайно, Сотиров старши регистрира Обединение Театрал, което участва в обществената поръчка на Малък градски театър, а Сотиров младши е лице за контакт на театъра и член на комисията, която избира обединението за изпълнител. Следва логичния въпрос: как тези двама юристи стъпват на сцената на множество културни институции? Отговорът, който получихме, е, че са препоръчани. От кого обаче остава неясно. Цялото разследване, милиони зад кулисите, как се режисират обществени поръчки в културни институции, вижте на сайта на Антикорупционен фонд.